Здравейте! Днескашното видео ще игра на Protostar. Тя е доста моя една любима игра. Добре хора, сега ще видим какво може да спечелим и как се видяхте 250 кинта са при мен. Това ще се реклами, когато ми дойдат точно на клипа. Нещо си имам така сега. И точно са падни. Интересно. Прекрасно даже. Скинта. Не. Стига. Добре, хора. Сега не можем. Също ще можем след малко обаче. Хора, ще направя 5 нива. Ако е 5 ги загубя. И то е много рано. Това видео ще се окаже съвсем кратко, да ви предупредя още от сега. Да не пишете в коментарите. Добре, чакай сега. Добре, за сега, добре, тук шахме за малко. Добре, всъщност, не. Викам хора, наближавам се хора. Моят рекорд е 300 и нещо. 399 видях. Добре, не. И, добре, значи първата нива мина. Почти добре, да кажем. Сравнително добре и може да спечелим. Още едно. Добре. Хора, както същото и това видео ще се превърне много кратко видео. Добре, хора, ще се опитам. Не, повече да имам 2 живота още. Имам 2 живота поне. За край на живота да успеем поне да отворим още едно. Да. Добре, се постарая малко повече за 5-то ниво, да може да го направим по-хубаво. Добре, това ме изстреля на по-голямо, може би. Добре, да, точно той се нуждае, молеца. Като са край на клипа ще е много добре. Добре, хора, може би, ако свърши сега клипа, поне ще го заложим да някой нов герой да вземем поне. Добре. Както казахте, видео ще е много кратко. Така. Добре, поне го вземем един нов герой. Ако можем, защото със сигурност не можем, както знам, като съм нито с игра. Добре, хора, добре. Ще ми можем, когато не можем. Не, както знам, няма да можем. Да. Добре. Добре, това е доста готин герой. Добре, той виждам. Значи късмета ме спаси. Така. Сега какво ще ми се падне. Добре, молец. Добре. И както винаги, подаръка винаги се изтегля. Хора, сега ме мразят тия реклами. Добре, съжалявам за това и кратко видео.
Сега напоследък, като започнем новите героите, да започвам тук. Ето новия ананас, който ще започнем в другото видео, ще започнем с него. И това са вече зони, които няма как да може. Аз ви казах на този герой Козмо. Добре хора, ако вие... Добре, доста кратко видео беше. Исках да е по-дълго. Добре хора, ако ви е харесало това видео, дайте един палец, абонирайте се на канала и нека като за първо видео в канала ми, нека да се опитаме да съберем 20 лайка. Довиждане до следващото видео, където започваме да играем с красивия жълт ананас. Чао!